أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Споменавах събития от Амраул Асад. Хазрат Мирза Башир Ахмад Разелянху е написал в своята книга относно Амраул Асад, нощта бе в голяма страх. Тази нощ беше нощ на страха в Медина, защото въпреки, че армията на курейшите очевидно беше поела към Мека, беше разбрано, че този ход може да е заговор за хващане на мюсюлманите, неподготвени, внезапно, за да атакуват Медина. И някои курейши се предизвикаха един на друг, че нито сте убили Мухаммад, салалаху алейхи ва салям, нито сте изкоренили ислама. Така те един на друг се разпалваха с страст за нападение и следователно през тази нощ бе направена план за сигурност в Медина и сподвижниците по-специално стояха на стража през цялата нощ около светия пророк салалаху алейхи ва салям. На следващата сутрин бе установено, че това опасение не е просто предположение, тъй като преди фаджар намаз, преди сутрешната молитва, светият пророк салалаху алейхи ва салям получил новина, че армията на курейшите е спряла на няколко мили от Медина и е много близко до тях, и между тях се води разгорещен план и вождовете на Мека, използвайки тази победа, защо да не атакуват Медина. Някои от курейшите се подиграваха един на друг, казвайки,
че вие не сте убили Мухаммад, нито сте взели мюсюлманските жени като рубини, нито сте заграбили тяхното богатство и притежания. По-скоро, когато спечелихте на тях и получихте възможността да ги унищожите, напълно вие просто ги оставихте и се върнахте. Така че те да съберат сила отново, с такива разговори ги подготвяха срещу мюсюлманите. Все още има време, нека се върнем и да атакуваме Медина и да изкореним мюсюлманите веднъж за винаги. Това се чуваше почти от всеки враг. Но други твърдят, че казвайки, вие постигнахте победа, считайте това за достатъчен късмет и се върнете в Мека, за да не губим и тази репутация и тази чест на победа да се превърне в поражение. Сега, ако се върнете и атакувате Медина, мюсюлманите наистина ще се бият с цялата си сила. А онези, които не са участвали при Охуд, също ще излязат и ще участват на бойното поле. В крайна сметка обаче мнението на Надделя и корейшите се подготвиха да се върнат в Медина, когато светият пророк салалаху алейхи васелам бил информиран за тези събития, той веднага обявил, че мюсюлманите трябва да се подготвят. Но заедно с това, той също така наредил, че освен тези хора, които са участвали в Охуд, никой друг не трябва да тръгва с тях като такива. Битките при Охуд, повечето от които били хората ранени, превързали раните си и се присъединили към хората на своя господар. Написано е, че по този повод мюсюлманите тръгват с такава радост и усърдие, сякаш са триумфална армия, която се впуска в преследване на врага. След като изминало разстояние от 8 мили, светият пророк салалаху алейхи васелам стигнал до Хамраул Асад, където мъртвите тела на двама мюсюлмани били открити да лежат в равнина, покрай една равнина, и при по-нататъчно разследване беше открито, че това са двамата шпиони, които светият пророк салалаху алейхи васелам е изпратил да следят корейшите. След като намериха възможност, корейшите ги бяха убили тези двама. Така светият пророк салалаху алейхи васелам заповядал да се изкопа един гроб и двамата да бъдат погребани заедно. Сега, когато беше вечер,
Светият пророк салалаху алейхи васелам инструктирал лагерът да бъде поставен точно на това място. Освен това, той инструктирал да се запалят огньове на различни места в равнината. Това съм го повторил и в предишната си проповед, но ще го повторя пак, с цел да проличи, че мюсюлманската армия изглежда много по-голяма от тях. Като такива, за кратко време бяха обградени 500 огъня, запалени в равнината на Хамраул Асад, което вдъхваше страхопочитание в сърцето на всеки зрител отдалеч. И най-вероятно по този повод един и така най-вероятно по този повод един от идолопоклонниците, вожд на племето Хуза, на име Мабът, се е представил пред светия пророк салалаху алейхи васелам и е поднесъл своите съболезнования за загиналите при Ухуд, след което е продължил пътя си. На следващия ден, когато стигнал до Рауха, той намерил армията на курейшите, която отседнала там, и подготовката била в ход за връщане в Медина, но Мабът веднага отишъл при Абу Суфиян и казал: какво ще правиш? Тогава той отговорил, че току-що оставих армията на Мухаммад салалаху алейхи васелам в Хамраул Асад и никога до сега не съм виждал толкова голяма армия. Те са толкова силни поради своята поради своите хора, които участват в тази битка. Абу Суфиян и неговите последователи бяха толкова поразени от тези думи, че изоставиха идеята да се върнат в Медина и веднага побързали към Мека. Когато светият пророк салалаху алейхи васелам получил новината, че армията на курейшите е избягала по този начин, той благодарил на Аллах и казал: това е страхопочитание към Аллах, което той удари в сърцата на неверниците. След това светият пророк салалаху алейхи васелам останал в Хамраул Асад още 2 или 3 дни и след това се върнал в Медина. В тази така след няколко дни бяха заловени 2 шпиони, които били заловени от мюсюлманите, и според законите на войната, тъй като тяхното наказание беше смърт, те бяха екзекутирани по заповед на светия пророк салалаху алейхи васелам. Сред тях един беше известен поет от Мека на име Абу Уза, който беше пленен от ръцете на мюсюлманите
битката при Бадър. По този повод светия пророк салалаху алейхи ва салям го освободил без откуп, като поискал прошка и обещал, че никога повече няма да излезе да се бие с мюсюлманите. Той обаче предаде, че мюсюлманите отново и отново участват във война срещу мюсюлманите. И освен това не само участваше самия той, но с провокативните си думи разпалваше и други срещу мюсюлманите. И тъй като предателството на такъв човек може да се окаже сериозно нараняващо действие към мюсюлманите, когато сега той беше пленен от ръцете на мюсюлманите за втори път, светият пророк салалаху алейхи ва салям заповядал и той да бъде убит. Абу За се опитал отново да проговори към пътя си на свободата с устно извинение, но светият пророк салалаху алейхи ва салям отказал и казал: вярващият не бива да бъде ужилен от една и съща заплаха два пъти. Вторият пленник беше Муавия бин Мугира. Този човек беше роднина на Хазрат Усман бин Афан, но беше твърд враг на ислама. След битката при Ухуд той продължил тайно да обикаля околностите на Медина, но сподвижниците го забелязали, заловиха го и го представиха пред светия пророк салалаху алейхи ва салям. Хазрат Усман се застъпи от негово име и светият пророк салалаху алейхи ва салям го освободил, при условие, че ще напусне в рамките на 3 дни. В противен случай ще бъде екзекутиран според наказанието, наложено на шпионите. И така Муавия обещал, че ще напусне в рамките на 3 дни, но когато този срок е изтекал и той все още обикалял Медина, тайно както преди, и така и той бе убит. Историята не е записала мотивите му, но някой да остане тайно в околностите на Медина и след това да остане там след уговорения срок и договор, въпреки че е бил предупреден, показва опасности към мюсюлманите и той е таял опасни намерения. Много е вероятно разразнено от безопасното завръщане на светия пророк салалаху алейхи ва салям от полето на Ухуд и срещу самата личност на светия пророк и планирал да направи таен план и заговор, създаден от евреите или идолопоклонниците на Медина срещу светия пророк. Различни историци са дали своите мнения относно резултатите на битката при Ухуд. Някои смятат, че битката при Ухуд е поражение, претърпяно от мюсюлманите, докато има някои, които казват, че първоначално е било поражение, което след това се е превърнало в победа. Но в светлината на начина на войната по това време не може да се каже, че мюсюлманите са претърпели поражения, а всъщност мюсюлманите все още бяха на бойното поле, когато Абу Суфиян взе армията си и се върна в Мека. Хазрат Мирза Башир Ахмад разияллаху анху е написал: що се отнася до постоянните резултати, битката при Ухуд няма особено значение. Временно обаче тази битка нанесе вреда на мюсюлманите в някои отношения. Първо 70 мъже бяха убити в тази война, а някои от които бяха сред най-стъкнатите сподвижници, броят на онези, които бяха ранени, също беше много голям. И второ, евреите и лицемерите от Медина, които бяха станали до някъде изпълнени със страхопочитание, в резултат на битката при Бадър, сега станаха относително смели в интерес на истината. Абдулла бин Убай и неговите поддръжници открито се подиграваха по този повод. И трето, курейшите от Мека станаха много смели и в сърцата си започнали да приемат, че нека само са търсили отмъщение за Бадър
Но дори и в бъдеще, когато успееха да съберат сила и да предприемат атака, лесно биха могли да покорят мюсюлманите. Четвърто, племената на Арабия като цяло започнаха да надигат глави с повече смелост, обаче въпреки тези загуби, ясен факт е, че победата в битката при Ухуд не може да се компенсира с щетите понесени от корейшите. И в резултат на битката при Бъдър всички онези вождове на Мека, които в действителност бяха духът на националния живот на корейшите и бяха унищожени. Освен това, както се казва в свещения Коран, тази нация е била изкоренена в истинския смисъл на думата. Освен това, всичко това се случи в ръцете на такава нация, която по отношение на привидните средства беше напълно незначителна в сравнение с тях. За разлика от това, несъмнено, мюсюлманите страдат в полето на Охот. Но тази загуба е абсолютно несъществена и временна в сравнение с загубата, претърпяна от корейшите при Бъдър. Светият пророк, салалаху алейхи ва салям, който бе централна точка на исламското общество и беше действителната мишена на всички врагове и планове, той беше жив с Божията милост. В допълнение към това всички видни сподвижници, с изключение на един или двама, бяха в безопасност. След това поражение на мюсюлманите беше в състезание с армия, многократно по-голяма от тяхната собствена и по брой много по-силна от гледна точка на военно оборудване. Следователно, със сравнение с великолепния триумф при Бъдър, поражението на Ухуд беше незначително нещо за мюсюлманите и след това в едно отношение дори тази загуба се оказа полезна за мюсюлманите, защото им стана ясно според бял ден, че вървенето по пътека в противоречие с волята и напътствията на светия пророк салалаху алейхи ва салям никога не би могло да се окаже проспериращо и полезно. Светия пророк салалаху алейхи ва салям предложил да останат в Медина и в подкрепа на това той дори разказал свой сън, но те настояли да излязат да се бият. Светият пророк салалаху алейхи ва салям ги поставил на планински проход и много категорично ги инструктирал да не напускат позициите си при никакви обстоятелства, но с мисълта да съберат плячка те напуснаха позициите си, т.е. спечеленото от войните и се спуснали, въпреки че тази практическа грешка е извършена само от малка група хора, но тъй като човешкото общество свързва всички хора под формата на една верига, следователно всички пострадаха в резултат на тази слабост, точно както ако бе извлечена някаква полза, всички щяха да я споделят поравно. И така, ако поражението на Ухуд бе причина за страдание в едно отношение, то също така послужи и като полезен урок за мюсюлманите в друго отношение. И нещо повече, въпреки че трябваше да понесат това нараняване, мюсюлманите продължиха да напредват към крайната си цел, подобно на грандиозно наводнение, което удря бариера и след това отскача в обратна посока с още по-голяма скорост. Може би е имало голяма опасност, но това показва истинността на светия пророк салалаху алейхи ва салям, разказва Хазрат Баширудин разияллаху, че въпреки толкова битки, светият пророк е останал жив.
मुसलमानों को पहले कामयाबी नसीब हुई, फिर रसूल И според толкова откровения, които и сънища е гледал светия пророк саллалаху алейхи ва салям, всичко се е случило както Аллах е пожелал शुरू हमले में и знаел светия пророк саллалаху алейхи ва салям, но истинността му останала पेशगोई के मुताबिक непроменена. खुद आप भी जख्मी हुए और बहुत से सहाबा शहीद हुए। इसके अलावा मुसलमानों को ऐसे इखलास और ईमान का मुजाहरा करने का मौका मिला जिसकी मिसाल तारीख में और कहीं नहीं मिलती। इस बात को बयान फरमाते हुए कि जंग ओहद В тази битка इस जंग в Охот सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का не може да се каже, че е изцяло загуба. शुरू Това е един урок, който е останал в историята за всички, че когато светият пророк саллалаху алейхи ва салям е казал बहुत से मुसलमान मारे на своите хора, че да не мърдат от това място, ओहद की जंग शिकस्त नहीं те трябваше да го послушат, но कि क़यामत तक मुसलमान उसको याद करके това стана урок, को बढ़ा सकते че след като човекът на Аллах, пророкът, मदीने पहुंचकर казва нещо на обществото, यानी те трябва да се подчинят, защото той знае много по-добре от тях. मगर आप ये काम सहूलत और आसानी से नहीं कर सके। ओहद के वाक़ये के बाद यहूद में और भी दिलेरी पैदा हो गई और मुनाफिकों ने И през какви трудности е преминал светия пророк саллалаху алейхи ва салям, देना това всички знаете, но алхамдулилlah Аллах го е запазил. इस तरह से आपको तकलीफ़ें देनी शुरू कर दी। गंदे शेर बनाकर उनमें आपके और आपके ख़ानदान की हत्या की И винаги на време му показвал опасностите फैसला करने के लिए यहूदियों के и го пазил. तो उन्होंने एक तजवीज़ की कि जहाँ आप बैठे थे उसके ऊपर से एक बड़ी सिल गिराकर आपको शहीद कर दिया जाए। Тук ще завърша споменаването на आपको वक्त पर बता दिया събитията на Хамра Асад и Проход. कुछ कहने के चले आए। बाद में Искам да отправя апел за молитви за състоянието на света, както казвам. ओहद के Отново отправям призив за молитви относно състоянието на света, състоянието на мюсюлманите и по отношение в Палестина. के हालात और Въпреки че изглежда, че може да има прекратяване на огъня за известно време, преобладаващите условия показват, че дори и това да се случи, несправедливостите срещу палестинците няма да свършат. Следователно има голяма нужда от молитви. इससे लगता है Аллах да даде сила अगर हो भी जाए на यूं पर जुल्म खत्म नहीं होगा пострадалите и на хората в опасност и да им позволи да се обърнат към Аллах. और वो भी अल्लाह ताला की तरफ झुकें। Тези условия са сломили гордостта на надменните. Изглежда, че Аллах दूर तोड़ने के भी е започнал и सामान पैदा कर दिए हैं और अब लग रहा है कि इनके भी दूर तोड़ने के सामान अल्लाह ताला прекратяване на тяхната гордост, ने शुरू कर दी है। но не е сигурно като मुकम्मल तौर този процес ще приключи मुकम्मल होता है ये काम ये на тази война, но Аллах знае най-добре. Но така или иначе гордостта им се е пречупвала и отвътре се надигат гласове. पैदा होने शुरू हो गए हैं। Например, в САЩ има протести, въпреки че те насилствено се опитват да спрат тези протести и дори да успеят да ги спрат, временно те ще започнат отново. आर्जी तौर पर रुकेंगे भी तो फिर भड़क जाएंगे। Аз се моля Аллах да даде разум на големите сили в света, बड़ी ताकतों को अकल за да могат да действат справедливо. Те имат определени стандарти за себе си, но различни стандарти за другите. Това в крайна сметка ще стане причината за разпадането на ОНЕ. जो है फिर एक वक्त में आके यूएन के टूटने का बायस ही बन जाएगी। Втори апел искам да направя за молитва за мен, за себе си. Известно време аз имах проблем с сърцето си, но лекарите са предлагали да проведа процедура, лечение, но накрая съм решил да... Аз винаги я отлагах и накрая послушах лекарите, казаха, че не е препоръчително да забавя още процеса, затова през последните дни се подложих на тази процедура за лечение на сърцето си. С милостта на Аллах процедурата бе успешна и по съвет на лекарите не успях да посетя джамията няколко дни. Сега обаче с милостта на Аллах лекарите казаха, че от медицинска гледна точка процедурата е успешна и затова искам молитви за мен. Нека Аллах даде живот
дълъг живот и здравословен, активен живот на нашия Хазур. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.